Постите ли? Ако да, за вас е десерт. Само десерта ли? И преди ясето беше за тях. Да. Страшно меню сме измислили. Пържен лук и десерт. Представете си малки сладки тарталети с хрупкаво тесто, хрупкава основа, а отгоре крем от тоф. А отгоре, има още на отгоре, плодове, киви и нар. Много апетитни и красиви тарталетки. Купихме копринено тофу. Искам само да ви покажа неговата консистенция. То като е... на пудинг, на да, крем. Толкова е кадифено и деликатно. И лесно се троши. Ще го пасирам, за да е крема с финна консистенция. Има три основни вида тофу на пазара. Едното е това, копринено. Другото е, да, другото е азиатско твърдо, което е подобно на това, само че с по-малко вода в него, което означава, че и текстурата му е различна, наподобява на сурово месо. И има трети вид, твърдо европейско тофу. Той е почти като тебешир. Да, твърдичко е, с малко вода и когато режете тънки ленти от него, те направо се трошат. Всички видове тофу се приготвят от соево мляко. Аз съм се захванал с блатовете за тарталетите. Какво са тарталети? Малки тартове. Какво е тарт? Основа от тесто, а отгоре крем. Това е в най-общи линии. Тофото е бобена извара и няма характерен вкус. Затова ще му помогнем, като го подсладим с мед и прибавим ванилов екстракт за аромат. Да, тофото се получава чрез пресичане на белтъка в соевото мляко. То не е точно мляко, по-скоро е екстракт от соя. Добре. В купата на блендера има увесени ядки и слънчогледово семе. Увесените ядки си искат своето, докато стигнат до пазара. Обработват се дълго време с пара, а след това и с суха топлина. А слънчогледа не си ли иска своето? Представете си толкова много семки и някой да ги обели. Това според мен е много по-трудно. Добавих сочни сушени сини сливи и малко вода. След кардамона, който дава основния аромат на тестото за блата. Тесто е най-общо казано, да, най-общо казано. Но все пак с него ще направим основата на тарталетите. Тя ще е хрупкава, уверяваме ви. Да. Подслаждам крема с малко мед. Може да го замените и с захар. Например кафява, която ще го направи още по-интересен. За крема имам предвид. Търсих дънцата на формите за тарталети. Намазвам ги с олио и след това разпределям сместа. Малко ванилов екстракт. Кората от един лайм и малко оцокам. След като разпределя тестото във формите, ще го сложа във фурната. И ще го пека на 190 градуса за около 12 минути. Увесените ядки и сушените сини сливи са богати на паластни вещества, а пък слънчогледовите семки на протеини. В тофуто също има белтъчни, така че това е един пълноценен десерт. Основата вече се охлади. Много е красива. Крема също е готов. Вижте го. Сега към него слагам кокосови стърготини. За аромат и за плътност. Да. Може да ги запечете предварително на сух тиган. Ще станат по-вкусни. Но пък има опасност да наделеят над останалите съставки в крема. Затова ги оставяме така. Какво остана? Плодовете. Ние сме си харесали
седмицата на цитрусите, нар и киви. Все пак сложихме лайм вътре в крема, така че стига с цитрусите. Сега слагам по-малко от него във всяка една от тарталетите. Както забелязвате, не е кой знае колко гъст, но това мен въобще не ме притеснява. Сега ще ви покажа как най-лесно се отделят зърната от нара. Трикове, а? Хитринки? Не бих казал, но... Разрязвам по дъна две. След това взимам ножица. С разтворени пръсти хващам по дето по този начин и започвам да удрям. Бой, куканчето. Над стъклена купа с студена вода. Ако попадне част от мембраната в купата, тя ще изплува на повърхността на течността. А зърната отиват на дъното. И след това много лесно могат да се изварят. Зърната са капсули, които носят аромат. Така че, да, така че водата по никакъв начин не ги обезкусява, да, притеснява. Ето тук има едно киви. Остана малко от крема, но можем да направим още тарталети. Или пък да го сложим в чаши. Готово, вижте. Махам мембраната и зърната са на дъно. След това изхвърлям водата и остава само... Както каза Лора, остават само червените рубини. Хрупкаво, чувам го. Основата е много добра. Вкусен ли? Много. Това е въпросът. Различен е. Не е като типичните плодови тарталети. Вижте как точно ги приготвихме.